Здравейте, вие сте с новините на МТЛ. Аз съм Дебора Апостолова. До края на годината имате възможност да се абонирате за сателитната ни телевизия и да спестите до 6 месечни такси. Ако изберете икономичния или стандартен пакет, спестявате 3 месечни такси, а с разширение цели 6. Повече за офертата вижте на MTL.bg. MTEL е най-успешната компания в сферата на телекомуникациите. Компанията ни получи първа награда в тази категория от iCAP България, най-голямата група за бизнес и информационни услуги в Югоизточна Европа. Наградата беше връчена на Петър Ризов, директор бизнес продажби в MTEL, който разкри тайните на успешния бизнес. Правим го с много труд, правим го с постоянно усъвършенстване на процесите и начина, по който работим, с инвестиции в хората, в системите, които използваме и с огромно желание за борба. Българската федерация по лека атлетика вече има нов партньор. МТЛ ще подкрепя федерацията през следващата година. На 14 декември в Боровец предстои Европейското първенство по крос-кънтри. Пожелавам успех на българския отбор! Празничните светлини на МТЛ грейнаха за трета поредна година в центъра на София. И тази година не изневерихме на стила си и посрещнахме коледния декември с много танци и музика. За доброто настроение на всички се погрижи популярният ансамбъл за народни танци Българе. Ето че е време и за въпроса ни тази седмица. Доколко лева от месечните такси може да спестите с коледните предложения на МТЛ? Верните ви отговори очакваме в нашата Facebook страница. Кой ще спечели Nokia Lumia 735, ще разберем съвсем скоро. Успех! Това бяха новините на МТЛ. До следващата седмица!